Добър вечер. Извинявайте за безпокойство и извинявам се също на изключително многоуважаемите медии, които не знам колко минути трябва да продължи дадено изявление, за да не го спрат, да не е дълго. И без това телефона ми е задръсен над 51%. Имам лаптоп, не мога да го пусна. Ето тук имам едно пособие, не ми идва да го изуча. За какво става въпрос? Пак ви казвам, не искам да ви обременявам. Разни врачки, баячки, магове и не знам си какви си, напоследък ме атакуват, защо съм се бил противопоставил на техните уверения, че могат да премахват демонично обсебване. Преди време имах офис в Цар Шишман 19 в София. Работих, тъй като похарчих всичките пари за овладяването на енергиите в България, Унгария, Италия и Холандия. Работих с него. Той ми осигури авторско телевизионно предаване отвъд поднятното, което беше с наложена голяма парична глоба от СЕМ. В съда без проблеми доказахме, че никога и никъде не е имало друг начин за премахване на демонично обсебване, освен описаното от Библията, където Христос, и то не от разсеяние, хваща един човек и го изчиства. И тъй като той 12 години, това е доказано, документирано, от своя живот под името Джошуа е овладял енергиите, трите съвкупни от космоса в Индия и едва след това вече на 33 навършени години той се завръща в Юдея и започва да извършва чудесата, описани в Библията. И тъй като аз тук в Европа извършах тези чудеса, между прочим след Христос, описан случай има такъв, друг такъв проводник, беше покойният вече Сатия Сай Баба от Индия. Проблема е, че тъмните сили, които от хилядолетия ни управляват, паднали дяволи, ангели и рептили, те винаги са разрешавали лъжата и полуистината да достигнат до нас. Никога със огън и меч те не са разрешали до нас да достигне истината. Кой е Бог и как може да стигне до него? Има ли и кои са ангелите и как може да стигне до тях? Има ли кои са дяволите, падналите ангели, рептилите и как може да се предпазим от тях? Първият описан, който ни е показал как да се свърнем с Бог, това е митичният титан Прометей. Знаете, той е разпъднат на скалата. Христос, знаете как завършва, без да са овладяли и стане проводници на Бог. Знаете как завършиха изтребени до крак богомилите и рицарите тамплиери. Сегашните рицари тамплиери нямат нищо общо с избитите рицари тамплиери. И опира въпроса до това, ние как можем и трябва ли да се предпазваме? Да, но на практика това е невъзможно. Защо? В Библията е описано за 7 врати с 7 печата. Това са 7-те наши чакри, затворени по рождение. Както кръците е сляпа, така и ние сме затворени по рождение. И затова те трябва да се отворят. Тук тази врата с 7 ключалки и другите. Но това е за енергията с мъжки поларитет. По същия начин 7 врати с 7 ключалки са енергията с смесен поларитет, 7 врати с 7 ключалки за енергията с женски поларитет. Има една друга подробност, че специално енергията с женски поларитет, кундалини, на практика подпалва и изгаря хората. Както и домовете им, обикновено. Не случайно, нито Христос, нито след това Сатия Сай Баба не остави свои последователи. Аз също няма да оставя най-вероятно. Много хора ме питаха дали няма да им помогна и да ги науча как да овладеят специално кундалини. Ми казаха, няма никакъв проблем. Донесете ми нотариално заверено пълномощно, че не нося отговорност за живота ви. Те ме питат защо. Защото викам, Христос и Сатия Сай Баба бяха свещени хора, аз като се погледна в огледалото, нито съм толкова красив, нито толкова умен. Аз вече знам защо ме спаси, но така. Не мога да нося отговорност за вашия живот. Сега идват тежки времена. Много път съм говорил по този въпрос. И тъй като
С този телефон, пак ви кажа, тук някакъв лаптоп имам, не мога да се науча да го ползвам и така. И няма и време. И няма и кой да го слуша. Ви кажа какво каза Джиджи Кришнамурти. Просто безпредметно да се говори. Тук много се спекулира. Идват енергии, брата и сестри, гълтайте ги. Толкова като и гълтаме. Обаче пък също време тези същите енергии преди хилядолетия, преди 12 000 години, по главата Атлантида. Но той тогава е трябвало да ги гълта. Защо не са ги гълтали? Защо е била изтребена земята? Тъмните сили, те имат един ръководител. Това е Луцифер. Колко са ръководителите на светите сили? Значи Кришна, Христос, Буда, Мохамед, Петър Дънов. Ние сме разединени. Това е политиката на тъмните сили, раздели и извадей. И за съжаление, това, което ние наричаме Бог, Абсолют, Акаша, Триединен Божи универсум, или както религията му наричат Бог Отец, той може и помага, но само когато се свърнем с него. Как да се свърнем, като си ни затвори, и вече ви обясних, енергийните центрове. Единствен начин, или вие трябва да ги отворите, това е много сложно и опасно. На Христос му трябваха 20 години, на мен е 17, на вас не знам колко ще ви трябва. То няма и толкова време, тъй като катаклизмите наближават. И другият, само друг, няма трети, пети и десети начин, е да използват някой, който е жив проводник на този абсолют. Сега някой ще каже, аз вярвам в Христос, ти вярвай в който си искаш. То, както триединия Божи универсум е енергия, така и Христос е енергия. Ти пак трябва да се отворят чакрите, като искаш пак Христос да ти помогне, пак няма как да ти помогне. Предлагам вече да свършим, защото с тези ограничения, с тези рестрикции, от изключително, пак повтарям, много уважаеми тук мери, да не ви ангажирам вниманието и да не ги отегчавам тях, не за друго. Те са много зети. Значи, забежете колко реклами и колко хубави работи ви казват. А също време пък колко живота спасяващи неща ви казват. Кой съм аз тук да ви занимавам с някакви си дребни проблеми? Извинявайте още един път за безпокойство, да приключим, да не ме отрежат пак за времето. До чуване.